Продължава нашата рубрика за здраве, свободен прием. При нас психолога Петър Вълков и доктор Маргарита Тарейн, която е клиничен психолог. Има въпроси към тях на нашата фейсбук страница. Нека да им обърнем внимание. Да, един по-скоро констатация от Никол, която е писала: важно за здравата психика на детето е какви са родителите, а не дали са биологични. Нещо, което всички ще се съгласим с това. Въпрос на възпитание. И това по-скоро е чувство за хумор от инсулинка, така пише. Всичко ми е ясно. Бихте ли обаче попитали гостуващите ви психолози кой и къде скри космическия кораб? Това пак по повод дали българина е добър. Предлагам да го обърнем натам и да си продължим разговора до където бяхме стигнали. И още неща, сега докато Габи четеше, се разговорихме и за майките и ще го докараме до към и половина. Един сериозен проблем, може би да поговорим за следродилната депресия и това специфично състояние. Следродилната депресия е един проблем, който е доста по-сериозен психичен план, отколкото се мисли за него най-често, тъй като обикновено той се отнася до някакви хормонални причини, чисто физиологични. Но всъщност той е свързан с определена проблематика, която бива провокирана от самото раждане и бременността, която много често може да е свързана с собствените преживявания на майката по отношение на въобще въпросите за майчинството, отношението с нейната собствена майка, какво това дете означава за нея и така нататък. Тоест, зад тази родилна депресия могат да стоят доста по-сериозни въпроси, отколкото на пръв поглед се мисли за тях. А какви са средствата, с които една жена може сама да си помогне и да... Някакви практически насоки ми се иска да дадем за жените, които са в това състояние след раждане на дете, да речем. Опасявам се, че ако състоянието не е така по-леко и преходно, малко след все пак това преживяване на раждането и на влизането на бебето в дома и така нататък, ако проблема е по-сериозен и по-труден за решаване, по-тежък за самата жена, аз мисля, че тя трудно би могла сама да се справи. Добре е да потърси психологична консултация. Срещате ли често такива жени? Често срещана е, да, е след родилната депресия. Често срещана, въпреки че, по мое мнение, психологическият аспект на това нещо се подценява. Хайде да не кажем пренебрегва, но подценява. Много са склонни хората наистина да мислят само по посока на чисто биологичните промени в организма на жената. А колко време продължава? Има ли някакъв период, който можем да кажем? Една жена излиза от след родилна депресия, да кажем, половин година след като е родила. Или една, или две. Може би тук лекарите биха могли да кажат колко тези чисто физиологични промени, колко време трябват след раждането в един чисто биологичен медицински план. А що се отнася до психологичната страна на нещата, зависи, може да продължи и доста дълго. Може спонтанно, понякога се случват така едни спонтанни излекувания, отпадане на някакви симптоми, тогава когато нещо в реалността или поради някакво събитие, нещо в психиката на тази жена се подрежда по някакъв благотворен за нея начин и понякога така съвсем бързо и леко би могло да се. Но ние психолозите винаги казваме, че нещата са индивидуални, субективни и наистина държа на това. Не е ли трудно понякога за вашите пациенти да ви споделят какво е тяхното състояние, какви са техните тревоги, къде точно усещат проблема? Няма ли тази дистанция? Все пак, вие сте едни непознати за тях хора. Може би хората, които ги познават, техните близки, приятели, семейство, познават лудостта им, настроенията им, самите тях. Българина като че ли е свикнал да споделя наистина на повече, приятелите си, на близки. Да. Няма ли е тази бариера? Да, това са две важни неща. За душевни отпадъци на приятелите си. Защото има хора, които обичат пък да слушат. Да дават съвети. Много често грешни, между другото. Да, това е много хубав въпрос, който задавате. Радвам се, че имаме възможност да му отговорим. Честият въпрос на пациентите: каква е разликата между разговора с вас и разговора с моите близки? Защо не отидем да си говорим в кафето, в кабинета? Защо си говорим на вие също така? И как да кажа аз моите най-лични, притеснителни, интимни неща на някой, когато виждам за пръв път? Но всъщност това именно е единствения начин да може да
бъде получена тази психотерапевтична помощ, тогава, когато именно се говори с един човек, който не е въвлечен в тази в ситуацията на пациента пряко, т.е. те нямат някакви отношения, т.е. той може да бъде много по-обективен по отношение на неговото състояние. Също така, това дава възможност да бъдат споделени неща, които е трудно понякога да бъдат казани, включително и най-близките хора. Т.е. дава се една обективност. А повярвайте ми, контакта между хората в една добра динамика на психотерапевтична или консултативна се случва, независимо от това, че се виждат тези хора. Т.е. те успяват да се доближат нали, до тази близост, комфортна близост, в която да има доверие и която да може да бъде... Пробваме сега дали някой има доверие и дали е готов да признава. Здравейте! Здравейте! Ами аз по-скоро ще ви призная, нали, нека да кажем, че не смятам, че съм луда, но тъй като имате двама специалисти в студиото, много лесно плача. Много лесно плача, мога да се разплача на, дори на най... на елементарния филм. Плачеш ли? Трябва да се притеснявам. Да, много изключително лесно може да ме разплача много неща. И трябва ли да се притеснявам? Благодаря ви. И ние ви благодарим за това обаждане. Дамата се интересува нормално ли е да се плаче? Дори дребни неща я разстройват. Това съвсем нормално е човек да плаче от време на време. Ако това се случва много често и в неподходящи моменти, естествено тогава е добре да се потърси евентуално психологична помощ. Самото плачене, така на едно биохимично ниво се отделят вещества, които намаляват болката, психичната болка. Тоест е добре да се плаче. Добре да се плаче. Сега, ако има нещо в плаченето, което притеснява нашата зрителка, нали? Да, да. Тогава е добре да се обърне към специалист, да сподели и да потърси своевременно, навременно помощ, да не се чака последния момент. Добре, и още някой. Здравейте. Да, кой се обажда и откъде сте? Симеон Симеонов, Перник. Здравейте, господин Симеонов. Здравейте, здравейте. Радвам се, че тази тема се повдига не само в деня на психологическото здраве. Много ми харесват тези дома на млади хора. Това, което разисквате помежду си. Интересуваме просто един такъв, това малко, някъде е жълт въпрос. Имам странното усещане, че те двамата, освен като колеги, имат нещо общо помежду си. Добре, сега ще ги питаме. Въпросът е жълт, директен. Вие двамата извън студиото познавате ли се и имате ли нещо общо? Запознахме се току-що. А какво провокира господина да пита този въпрос? Аз не разбрах дали нас или вас, но каза младите хора, тук сме много млади хора, затова... Не разбрахме за кого става дума, или за вас, или за нас, но няма семейни, нито сред нашите гости, нито сред екипа ни. Тъй, че не знам. Аз се радвам, че има такива въпроси. Аз не разбрах, реших, че става дума за гостите, но да. Да, и аз така разбрах. Обаче продуцентката казва, май вас пита. Бяхме стигнали до... А въпросът започва. Да, бих искала само да се включа с още едно нещо, че по-притеснително е тогава, когато на човек много му се плаче, но не може да го направи. Това означава, мъжете имат този проблем. Мъжете имат този проблем, често поради тези представи, че не е мъжко да се плаче. Плачът е нормалният начин от психиката да се лекува тогава, когато има някаква психична болка. Тогава, когато този плач обаче вече граничи с едно усещане за дълбока депресия, за меланхолия, за безнадежност, ако дори понякога, той е много чест провокиран по най-различни поводи, тогава вече бихме могли да се замислим какво означава, какво стои всъщност за този плач. Но плачът е нормално нещо и той помага на хората да се справят и психиката да се лекува. Аз тук бих допълнил така като мъж-психолог. Добре, мъжът все пак в семейството, ако е семейен или на работа сред колегите, да овладява емоциите си. Разбира се, аз също съм на мнение, че от време на време добре е мъжът също да си прояви емоциите си и да плаче. Но какво ще стане, ако и двамата съпруга започнат да плачат и започнат да губят контрол върху ситуацията или в момент на някаква криза или опасност? Така че добре е мъжът пред дете да плаче. Чудесно е да си позволи пред дете да плаче, защото по този начин показва, че това е човешко и че в това няма нищо лошо. Защото той показва това, че човек може да се натъжи, може да преживее нещо и след това да се съвземе. И в тъгата, и в болката няма нищо страшно. Другото обаче, децата... Само последно, че сме на темата на децата,
не използват ли плача като емоционално изнудване на родителите си? Защото съм го забелязал, аз нямам деца, но имам приятели с деца. Децата го правят това. Манипулативни са. Манипулатив, да. Плача, той обикновено в този случай е настоятелен. И той не има разлика между този плач, който е болка и страдание, и между и тръшкане. Това тръшкане, да, както бихме могли да кажем, което наистина е манипулативно и което би следвало да бъде ограничавано по някакъв. Аз исках да се върнем на темата за емоциите. Вие казахте, че не е добре в едно семейство или в една двойка и двамата да са страшно емоционални, нали, да не може, да няма баланс. Но въпреки всичко, защо в нашето общество се смята, че мъжът, проявяващ емоция... Лигио. Добре, да. Аз ще го кажа директно. Добре, да. Така ти проявяваш ли емоция? Не. Но, значи, ето, типичен пример. Това е, защо? Не е проблем така... в обществото. Това е една идея, която тя е, не е съвременна, според мен. Част от мъжествеността, наистина от представата за мъжественост, включва тази, това овладяване на емоциите, този контрол. Тоест, това наистина да, е част от тази представа. И сега, едва сега в по-съвременното общество, когато разбираме, че нали, т.е. когато въпросът за психиката на човека започва да добива все по-голяма популярност, става ясно, че всъщност това е съвсем допустимо. Но това са наистина така едни представи за мъжко достоинство, които имат отражение върху тази идея. Въпреки всичко, аз смятам, че човек трябва да си проявява емоциите, независимо от пола, мъж или жена. Особено когато става въпрос за лични отношения. Какво по-хубаво от това да покажеш на човек до теб, че той е важен за теб и че ти изпитваш такива емоции към него? За положителните емоции, естествено, добре е да се проявяват все по-често. Негативните емоции отрицателно, добре е да се овладяват и да се проявяват тогава, когато е удобно, когато е удобен момент, в подходяща степен. Имате ли пациенти, мъже, които имат проблем с тази емоционалност? Тоест да покажат на жената до себе си, че тя е важна, на нея да й липсва внимание, тъй като това в един момент провокира някакви проблеми в двойката или семейството. Обикновено това се явяват жените. Те се оплакват от това нещо, но да, има мъже, които също срещат затруднения от това да изразяват, собствените си емоции. Именно от това тази представа, да, че не че би мъжът трябва да е машкар и не може да проявя. Значи крайно го мразя това нещо с тази машкарска история. Имаме зрител, здравейте. Да. Ало, здравейте. Здравейте, гледам вашето предаване. Много интересно, поздравления за прекрасната тема, която сте избрали. Благодарим. Ви попитам малко в страни от темата, не сте обсъждали още, но какъв съвет може да зададете, че се справи на работа с стреса и да запази концентрация? Ага, да се справи някакси на работното място с стреса. Има ли начин? Практически. Начин има. Изход се има винаги. Не е болезнено или не е травмиращо това, което се случва, самото събитие или самия стрес на работното място, а как човек те реагира спрямо този стрес, неговата реакция. Добре е той да има повече физическа дейност, ако говорим за професии, които натоварят повече мозъка. Нашата професия е така и вашата също. Добре е след това да натоварим малко тялото, за да има баланс. Ако е натоварено много силно тяло, тогава не е препоръчен човек, като се прибере след тежък физически труд, да чете, да учи нови езици, чужди езици, да решава кръстословие, всякаква умствена дейност. Иначе ги хваща много рано Паркинсон и старческа деменция и така нататък. При тези пък, които натоварят много мозък с информация, работа с хора, добре е те да натоварят тялото. И аз винаги това го казвам, защото е полезно да се пазим психиката. И това е един начин да се справим с стреса. Другият начин са вярата, надеждата, любовта. Мисля, че е добре човек да си даде сметка, да се опита да разбере кой е източника на този стрес, какво по-точно го провокира. Обикновено, що се отнася до работа, това много често са перфекционистични изисквания към себе си по отношение на това как нещата трябва да бъдат изпълнени, трудност да се делегират задачи на други колеги, междуличностни взаимоотношения. Много често оказва се, че те изиграват много, много, имат голямо влияние, включително върху продуктивността на фирмите и така нататък. Това са основните въпроси, които човек би било добре да помисли върху тях по отношение на този стрес в работа. И също така личната граница, границата между работата и личния живот, която много често е размита и това става източник на допълнителен стрес. Отново имаме зрител, определено провокирате интереса им. Здравейте, откъде сте? Понеже сте на финала на диалога, здравейте.
Ало? Да, здравейте. Откъде сте? Как се казвате? Въпросът ми, който ще задам, е малко деликатен, затова ви моля да ни казвам откъде съм. Да, преди година и половина брат ми загуби съпругата си след 40 години брак. От тогава стана затворен в себе си и постоянно плаче. И когато аз започнах по-настойчиво да разговарям с него, той сподели, че от тогава не се чувства мъж. Можете ли нещо да посъветвате, да ни насочите на къде да отидем да се лекува, защото той потърси психолог, обаче лекарствата не му помогнаха. Добре. И така. Благодарим ви много за това обаждане. Братът на съпругата. И аз ви благодаря предварително. Братът на зрителката ни е загубил съпругата си. След дълъг брак 40 години. От тогава е изпаднал в някаква депресия голяма. Много трудно се взема. Непрекъснато плаче и това, което много интересно каза зрителката, той казва, не се чувства мъж. Не се чувства мъж. Твърдят, че медикаментите, които са му изписани, не помагат и тя оттам нататък търси някакво друго мнение, някаква друга гледна точка. Но медикаментите, трудно, те биха могли да овладеят по някакъв начин някаква симптоматика, но тогава, когато има наистина един сериозен травматизъм, като загуба на близък човек, която тогава обикновено е добре наистина да има психологична помощ. Тоест, трудно е човек да се справи сам, не че не би могъл, но още доколкото разбирам, това състояние продължава. А това какво означава за този човек, не се чувства мъж, вече е нещо, което само той би могъл да обясни какво точно означава. И да, така че това е доста важен и деликатен въпрос, който не би могъл да бъде коментиран тук. Да. Моята препоръка като клиничен психолог също към господина, който, на когото му се е случила тази тежка загуба, и аз му се чувствам, да потърси психолог или специалист, защото медикаментите работят със симптома. И тук може би колегата също ще се съгласи. Те могат да намалят симптомите, но причината остава извън медикамент. Тоест, психични неща не могат да бъдат директно, не и по този начин повлияни от... не, че не помагат медикаментите, но само това понякога не е необходимо. Да, много сме били полезни на всички, които днес ни гледат. И тъй като тази седмица ни е първата и караме всички гости да обещаят, че ще ни гостуват отново, тъй като явно темата е интересна. Надявам се, че няма да имате нищо против да ви поканим пак. Да, за нас беше удоволствие. Благодарим ви много за участието. Към нещо, което предстои заради задаващите се почивни дни, днес на 1 и на 6 май ще има засилено полицейско присъствие в цялата страна. Това се казва рязка тема, смяна на темата. Пътни патрули ще има както на изходите на София и на другите големи градове, така и на тези места, които се очаква да се засилен трафик. По данни на Агенция Пътна инфраструктура има нормална натовареност на магистралите у нас, около 3600 автомобила на час през последния почивен ден от Великденските празници. Обаче в пиковите часове автомагистрала Тракия е понесла около 5000 автомобила на час. Да разберем каква е актуалната обстановка в момента. Нашият колега Димитър Патарински е на един от изходите на София. Нека да разберем какво се случва там. Митко, здравей! Криси, Дани, здравейте! Намираме се на една от отсечките на околовръстното, където автомобилите вече се изтеглят от София в посока Пловдив. Разбира се, техния маршрут ще мине през автомагистрала Тракия. Това, което трябва да знаят шофьорите за републиканската пътна мрежа, е, че на 67-ми километър на автомагистрала Тракия, виадукта, движението ще се извършва в две посоки от София към Пловдив и в една лента от Пловдив към София. Същото е и положението на 30-ят километър на автомагистрала Хемус при Бебреш, където автомобилите ще се движат в две ленти посока София-Варна и в една лента от Варна към София. Тук при нас движението е доста натоварено. Доста натоварено е вътре в София на различни булеварди. Докато пристигахме насам, се образуват тапи. А тук се движат и лекотоварни и тежкотоварни автомобили.
Само да кажа, че през почивните дни тежкотоварните автомобили няма да могат да се движат по автомагистрала Тракия и ще бъдат отбити по обходни маршрути, минаващи през пазарджишки села. Ще се опитам тук да видим какво е настроението при шофьорите, дали са запознати с пътната обстановка и въобще какво очакват от пътната обстановка през почивните дни. Ето тук виждам автомобили, които този ни подмина, но виждам, че следващият е с отворено стъкло, така че ще направим опит. Виждам варненска регистрация. Запознати ли сте с пътната обстановка? Излъчваме директно в ефира на канал 3. Надявам се по магистралата да е окей. Не ви разбрах. Надявам се по магистралата за Бургас да е окей. Да е окей, ама там се очаква да се движат автомобилите в две ленти, така че мисля, че няма да имате проблем. Айми, дано. Благодаря. Добре. Чухме какво каза този водач. Разбира се, ще потърсиме още мнения, докато трае тази наша жива връзка. Тук вече може би се оплашиха от остана едно отцепено така платно от околовръстното. Малко ще е трудно в този момент, защото продължава изтеглянето на автомобили от София. Предстоят 6 почивни дни, така че със сигурност автомобилите ще се движат. Нека да чуем ето този. Здравейте! Какво очаквате от пътната обстановка? Задръстване! Ето, кратко и лаконично този шофьор каза, че очаква задръстване. Ами това е за сега от тук, от тази отсечка на околовръстното. Надявам се при следващото включване отново да дадем актуална информация какво се случва с пътната обстановка и най-вече с автомобилите, които напускат София. Със сигурност водачите трябва да се съобразят и с метеорологичната прогноза за времето, защото през почивните дни се очакват валежи, а със сигурност и пътната настилка ще стане много по-тежка за шофиране. Така че това е за сега от тук. Крис и Дани към вас. Митко, благодарим ти. Ще следим обстановката, ще те включим още веднъж по-късно в блока. Междувременно на всички, които в този час тръгват на път, да напомним да бъдете внимателни, спазвайте ограниченията. Сега сменяме темата и ще говорим за майчинството и удължаването на платеното майчинство с половин година. Това беше разгледано на вчерашното заседание. Вчера, не, да. Точно така, не беше разгледано на вчерашното заседание на Националният съвет за тристранно сътрудничество. Според вицепремиера Зинаида Златанова, подобно предложение не е постъпило официално, така че няма как да бъде обсъдено от социалните партньори. КНСБ предложи увеличение на платеното майчинство с още половин година, т.е. 2 години и 6 месеца. Синдикатът предлага това да мине за сметка на работодателя. В момента подобна разпоредба съществува в трудовото законодателство, но отпускът е неплатен. Работодателите настояват майката, която се възползва от отпуската си за отглеждане на дете, да няма право и на годишен платен отпуск. Ще разберем сега позицията на министърът на труда и социалната политика в периода 2003-2005 година, Христина Христова. Тя е на телефонната ни линия. Здравейте! Госпожо Христова, дали ни чувате? Да, чувам ви. Здравейте! Ами ние след малко ще потърсим позицията на Асоциация родители и ще разберем от нашия гост тук каква е тяхната гледна точка. Вие обаче като експерт, като бивш социален, се разбрахме, че не ни харесва като определение, но като бивш министър на труда и социалната политика, как бихте коментирали тази идея за увеличаване на майчинството? Аз ви благодаря за тези въпроси, защото искам първо да кажа, че се получи неправилна представа от интерпретацията на други медии. Това поне, което чух. И надявам се да мога да внеса някаква яснота. Най-напред да започнем с това. Какъв е отпуска за майчинство в България? Знаем, че до една годишна възраст на детето се плаща обезщетение за отпуск по майчинство, платено с 90% от заплатата на жената. После имаме до втората годишна възраст на детето, платено с минималната работна заплата. Така се направиха допълнения в закона. И сега се коментира
дали, както се казва, да се удължи с още 6 месеца майчинството. Не става въпрос за такова нещо. Ние транспонирахме директивата на Европейския съюз, мисля, че 2007 година, в кодекса на труда, българския кодекс на труда, където се казва, че държавите членки трябва да осигурят 6 месеца неплатен отпуск на майката и 6 месеца неплатен отпуск на бащата. Нека да го наречем общо родителски отпуск. До 8 годишна възраст на детето. Значи той не е фиксиран както майчинството до 1 и до 2 години, а до 8 годишната възраст с право на избор майката и бащата да могат да изберат, а бащата може да прехвърли на майката до 5 месеца от своя отпуск. Но е важно, че това е неплатен отпуск, нали така? Моля? Важно е да подчертавам, че става въпрос за неплатен отпуск. Да, сега е неплатен отпуск. Сега, доколкото разбирам, предложението на синдикатите е този отпуск да стане платен отпуск. Да. Той е за целия Европейски съюз, съгласно директивата, е неплатен отпуск. Обикновено хората го взимат при започване на първи клас 1-2 месеца, при стартиране на учебната година във втори клас 2-3 месеца и така нататък. Или при по-дълги ваканции, почивки и някакви други семейни събития и потребности, ако има нужда от отпуск. И сега предложението е този отпуск да стане платен и да се плаща само от работодателя, защото отпуска по майчинство в България той не се плаща нито от работодателя, нито от работника, нито от държавата. Това са осигуровките, които са внасени от работодателя и работника преди този отпуск и после всяка майка и бащата на дадено дете внасяме по 40 години средно тези осигуровки за отпуск по майчинство. Така стои въпроса. Не става въпрос за никакъв отпуск по майчинство. Това е по съвсем друг ред. За сега не е платен отпуск, който синдикатите искат да бъде платен и то да бъде едностранно платен само от работодателя. Тоест ние трябва да го наречем чисто технологично по друг начин. Технологично е решено. То е право залегнало в българския кодекс на труда. И родителите имат право да го ползват до навършване на 8 годишна възраст на своето дете. Въпросът е принципен. Ние, като предлагаме да бъде платен и да бъде платен само от работодателя, какви са аргументите за това? Трябва да има дебат между социалните партньори, т.е. между синдикатите и работодателите с участието на държавата, защото може би ще стане прецедент в Европейския съюз. Този отпуск навсякъде е неплатен и това е много сериозно право да може родителя да излезе 6 месеца в отпуск, дали 6 месеца наведнъж, дали по 1, по 2, по 3 месеца, както прецени и да му се пази работното място. Споменахте Европейския съюз и прецедент. Всъщност прецедент е и размера на платения отпуск за отглеждане на малко дете, който в България е една година. Ако не се лъжа, вие ще ме поправите, ако греша. Това е един от най-високите периоди за изплащане на такова обезщетение в Европейския съюз. Така е. И много хубаво акцентирате върху думата обезщетение. Това са си пари на майката и на бащата. Както ви казах, те са се осигурявали сигурно няколко години преди раждането. После 40 години ще се осигуряват и ще дават тези пари за други майки, които да влизат в отпуск по майчинство и няма да потребяват този осигурителен риск, който е настъпил бременност и раждане. Да, България има един от високите отпуски по майчинство, но България има и най-тежкия демографски проблем. Добре, за финал на нашия разговор да обобщим вашето мнение категорично за или категорично против идеята на КНСБ. На този етап не бива така да се казва категорично за, защото не се е състоял дебат. Този отпуск някак си мина така под формата на това, че трябваше да транспонираме, как да се каже, да въведем тази директива в нашето законодателство. И той някак си не е така популярен. Ето самия факт, че повечето медии казват отпуск по майчинство. Той няма нищо общо с отпуска по майчинство, който е фиксиран до първата и до втората година, около раждането на детето, така да се каже, 45 дни преди това. Той е съвсем друг родителски отпуск, от гледна точка отглеждане и възпитание на деца, да имат родителите възможност да го правят
като им се съхранява работното място и е неплатен. Моето мнение е, че трябва дебат между социалните партньори, синдикати и работодатели и държавата. Добре, ние го започваме дебата с родителите сега. Благодарим много за това включване. При нас е Марията Радулова от Асоциация родители. Здравейте. Здравейте. Каква е вашата гледна точка? Къде точно се скъса нишката на комуникация между различните звена по повод на този допълнителен отпуск за отглеждане на дете до 8 годишна възраст? Всъщност този допълнителен отпуск по същество родителски отпуск. Той точно не е продължаване на майчинството, както стана ясно. И това е член 167А от Кодекса на труда, който позволява и на майката, и на бащата да си вземат 6 месечен отпуск, неплатен. Могат да го вземат на куп или на части. Това казва самия член. Сега, това, което ние мислиме, че ако той стане платен в този му вид, както сега е записано в кодекса, може да изиграе лоша шега на родителите в България. И ще кажем защо. Защото ако бъде направен платен, много голяма е вероятността майките, които ползват една година високо платено майчинство, знаете от работодателя, веднага след тези това... Тези пословути 90%, които майките получават от заплатите си. Веднага след това да поискат да вземат именно този 6-месечен платен отпуск, който също е, всъщност е в пълния размер на заплатата, и по този начин да си удължат майчинството, което би изиграло лоша услуга, според нас, на всички семейства с малки деца в България и всички жени, които очакват деца. Главно заради реакцията на работодателите. Т.е. смятаме, че така както е формулирано предложението, по-скоро не е удачно и адекватно. Тук идва въпроса, няма ли тези 6 месеца нови да превърнат категорично майчинството в професия у нас? Знаете, има такава тенденция в определени, как се казва, етноси, да използват, ражда си първо дете, получава майчинство, второ, трето и така нататък. Ако тези 6 месеца се добавят, има ли вариант това да стане някаква неприятна практика? Вижте, аз по-скоро искам да насоча разговора в друга посока. Може би има такива варианти на хора, които биха се възползвали. Като тук не говорим само за етнос, става въпрос за много хора, които биха се възползвали. Разговора по-скоро според мен трябва да бъде насочен по уста, че работодателите не биха толерирали, не биха наемали млади жени, знаейки, да, че те след една година ще забременеят и година и половина те ще плащат всъщност. Затова това, което ние предлагаме, е друга формулировка на нещата. Нека този 6 месеца платен отпуск да бъде дефиниран както в други страни, разхвърляно до 8-та година на детето като допълнителен отпуск за родителите. Например, всяка година да има родителят право на 10 дена допълнителен отпуск и да бъде записано за какво са те. Тоест случаите, в които може да се ползва. Това означава и не, баща, не, и допълнително на 20-те дни. Да, той се полага и на майката, и на бащата. Тук законът е еднакъв и за бащите, и за майките. Да. Тоест, всяка година да може 10 дена, например, работодателя да отпуска допълнително отпуск на родителя, ако има повод, като детето тръгва на училище или има някакво събитие, където спортно състезание, някъде където детето трябва да отиде. Защо не е честването деня на бащата, деня на майката. Такива събития, които да бъдат описани по някакъв начин и да е ясно, че човек има право на тези 5 дена или 10 дена в годината и по този начин смятаме, че това би стимулирало и работодателите, и семействата да ползват такъв отпуск. Това е гледната точка на семействата обаче. Работодателите дали имат ясна позиция по този казус? Вие като асоциация няма начин да не сте потърсили гледната точка и на работодателите, и на работодателските организации. Да, всъщност работодателите не са съгласни също в момента, както е дефинирано, те да плащат такъв 6-месечен отпуск. По-скоро те са склонни от това, което сме разговаряли, на гъвкави варианти. Тоест това, което ние предлагаме, е в унисон с тяхната гледна точка. Определени дни, които работодателя да поема по този начин, или пък някаква социална придобивка, нещо, което работодателя дава на семейството или осигурява. Например,
детска градина, ако работодателят може да осигури, това да носи определени точки. Или ако може да покрие част от някаква такса. Тоест има много гъвкави начини това да се случи. А не по този начин, както предлага КНСБ. Всъщност те дори не го предлагат, защото то не е минало на обществено обсъждане. Къде се скъса нишката на комуникацията? Може би нишката се скъса в неправилното препредаване на медиите на въпросното предложение, защото ние се срещнахме и действително те имат такова предложение, което е много общо, но то все още не е дискутирано с никого. Тоест нито с родителски организации, нито с гражданите, нито така да се каже с работодателите. Така че на този етап наистина е само така в общественото пространство като идея. Аз много искам да не изолираме зрителите и да ги поканим, ако имат гледна точка по темата, която обсъждаме. Заповядайте на двата телефона тук при нас, 0889-888-803 и 889-308-805. Точно така. Може да пишете и в страницата ни във Facebook. Обсъждаме майчинството, обсъждаме варианта то да бъде удължено с още 6 месеца. И наистина имаме нужда от вашата реакция и от вашето мнение, за да чуем и как виждат родителите тези 6 месеца, ако сте работодател, пък още по-добре и всички тези идеи, които ние обсъждаме, дали ви се струват някакси реализуеми и дали един работодател може да помогне за детска градина или пък с покриването на някакви такси. Статистиката, това, което и с бивши министър Христина Христова обсъждахме, статистиката в Европа, пък и не само на Стария континент, показва, че в България майчинството е едно от най-дългите. На какво се дължи това? Това са традиции, може да се каже. Да, традиции. Дали е добре тези традиции да останат и занапред? Вижте, разбира се, че е редно и е хубаво, защото когато детето е малко, майката трябва да бъде с него. Тук въпросът по-скоро е друг. Ако говорим за майчинство като цяло, идеята на родителските организации, нещо, което ние повтаряме отдавна, е, че е хубаво то да бъде гъвкаво. Какво разбираме под гъвкаво? Жената, мъжът, семейството да определи за колко време да се ползва майчинството, като размерът на цялата сума, която се полага, те да си определят как да я вземат. Тоест, може за една година да решат, че ще вземат целия размер на сумата и майката ще се върне на работа. Може за 8 месеца, а може и за целите 2 години, както е в момента. За жените, които нямат осигурена работа на практика, са безработни, е хубаво те да си имат 2 години майчинство, безспорно. Имайки предвид, че то може да е най-дълго в България, но и най-малко платено. Аз имам приятелка, която живее в Америка и която роди детето си там. Правилата в Америка са след втория месец или се връщаш на работа, или оставаш без работа. И затова е много жени в Америка. Сме чували, че са изцяло домакини. Там си има тази професия домакиня. Те се отдават изцяло на отглеждане на детето си, разчитат на мъжа си и на парите, които той докарва. Ако е решила, че трябва да бъде кариерист, спира да си гледа детето. Да, не, намира си гледачка или вика баби и дядовци на помощ. Условията са различни. Мен ми се иска да насочим разговора малко в темата за това, че за мен лично едногодишният отпуск за гледане на малко дете, който е свързан с осигурителния доход на майката преди раждането на детето на 90%, това доближава нейният стандарт на живот до стандарта и преди раждането, което е нормално. Но след първата година с това драстично намаляване, една мотивирана жена, която е свикнала да изкарва едни добри пари и получавайки 90% в продължение на една година, тя няма да се съгласи да остане вкъщи, получавайки 340 лева през втората година. И моят въпрос е, имате ли някаква статистика като родителска организация, какъв процент от жените се връщат на работа след първата година и колко процента, да речем, решават да останат вкъщи при детето си и през втората година? Ние нямаме такава статистика. Аз мисля, че и държавата няма такава статистика, защото това е един много комплексен въпрос и може би тук трябва по региони да се правят изследванията. От нашия опит, голяма част от жените, които имат добре платена работа, в момента в който детето навърши една година, предпочитат да се върнат, което е логично. В други региони, където има голяма безработица, така или иначе, жената няма избор. Тя получава и първата година ниско майчинство, и втората, така че тя си остава.
Но да, логично е, че тези 340 лева стандарт, на който се пада, са крайно неприемливи за младите семейства. Тук обаче идва и другия проблем. Детските градини. Който за София е един сериозен проблем, уверявам ви. Ние имаме много родители, които всъщност са в лека безизходица. Тъй като за да се върнат на работа, те трябва да намерят начин някой да отглежда детето им. За съжаление, държавата не осигурява подходящи такива начини в целия им вариант, както е в други страни. Тоест, навлязоха родителските кооперативи, което е един начин, но има много други колко начини. Колко разпространени са те, имат ли? Ами много разпространени са всъщност. А имат ли бъдеще те в България? Защото държавата, ти имаше един момент, в който казваме, родителските кооперативи не е най-добрата идея, която може да помогне за отглеждането на едно дете. Интересно защо държавата смята така. Също е по-добре да седи бабата вкъщи и тя да възпитава, може би, да не се социализира детето. Знаете за този проблем обаче? Те твърдяха, че трябва да има квалифициран преподавател в този... Защото трябва да има стандарти, да. Да. Родителските кооперативи, когато стартираха в България, идеята беше самите родители да се грижат за децата. Аз мисля, че много бързо родителите осъзнаха, че това всъщност не е толкова лесно, колкото... смятат и се наемат квалифицирани кадри. Т.е. в момента всички родителски кооперативи работят с квалифицирани кадри. По-евчено ли излиза от една частна детска градина, да речем? Ами, не мога да коментирам честно казано, но да кажем, че не излиза по-евтино. Мисля, че дори излиза по-скъпо, но разбира се, тук вече варианти има най-различни. Но това е един гъвкав начин. Друг начин, който ние предлагаме е всъщност работодателите да бъдат улеснени от нормативната база, да създават такива детски градини, ако говорим за големи фирми и предприятия, а не всъщност нормативната база да им пречи, както е в момента. Имаме такива оплаквания от работодатели, опитали се да направят детска градина за служителите. Ще ви прекъснем, имаме зрител на телефона. Здравейте! Здравейте! Как се казвате и откъде се обаждате? Боряна се казвам и се обаждам от Варна. Дано да не ви прозвучи странно, но аз съм от хората, които смятат, че наистина майчеството на българката е прекалено голямо и мисля, че българката е достатъчно неинтелигентна след една година майчество отново да се връща на работа. Аз лично постъпих точно по този начин и не съжалявам, гледах детето си една година, след което се върнах на работа. В момента съм добре платен специалист, работя. А кой гледа детето ви? Не ли сте някоя баба? Не ли сте... Не, бабата тя не се наема, тя просто бива привиквана. Който си има внуци да си ги гледа. Аз бях от щастливците, които успяха да дадат детето си в детска градина, т.е. в ясла. Да, във Варна май нямате чак толкова голям проблем с това да си намирате места. Поне аз така съм чувал. Не е като в София поне проблема. Ми при мен във Варна не беше проблем. Искам да ви кажа, че детето се научи много по-бързо на социални навици. Вкъщи майките малко ги поглезваме и децата учат по-бавно, но детето много бързо се социализира, много бързо се приобщи към групата и наистина съм доволна. Аз съм от майките, които са доволни, че си дадоха детето в ясли и работи, и печели, и мога да се грижа и за семейството. Остава ли ви време за детето, всъщност? Остава ми, разбира се. Разпределила съм си времето, остава ми време за всичко. Явно е добра организация. Въпрос на добра организация, всичко казвате. Добре, и темата, която днес обсъждаме, е точно тези 6 месеца допълнителен отпуск. Вашето мнение какво е? Трябва ли да ги има тази идея на КНСБ, как ви се струва? Или това, което си говорихме, да бъдат разпределени до 8-та година по, да кажем, 10 дни. Струва ми се, ако трябва да използвам думата от моя бранш, струва ми се малко рекламна и нереална. Винаги, когато се зададат избори, започват едни, леко казано, безумни идеи да назряват в пространството. Не е политическа сила. Няма значение дали е политическа сила или не, просто започват да се виждат подобни идеи, които набират скорост, медиите ги подхващат, раздуват ги и стават един голям сапунен мехур. Ще видите, че след изборите тази тема дори няма да се подхване отново, защото ще се види, че според мен не е рентабилна. Благодаря ви, приятен ден. И на вас, благодарим ви за важането. Според нашата зрителка, това е някакъв политически ход, предвид това, че сме в предизборна кампания за европейски избори. Тя каза, че според нея това ще се размие след времето, с времето и въобще няма да се говори. На майките само преди избори? Не, в никакъв случай. Това, разбира се, е нейно мнение. Да.
Ние от Асоциация родители години наред с всички правителства работим и винаги имаме предложения, които внасяме в работните групи, участваме активно, опитваме се да защитим нашата позиция, както това, което ви казах за разпределяне. Така че не мисля, че това е някакъв политически трик. Чува ли се вашият глас? Чуват ли ви политиците? Ами, до някъде. Трудно е да определя. Малки проценти, но има склонност за обсъждане. С напредване на годините все повече са склонни да сядаме заедно и да обсъждаме, което ни радва. И всъщност ето тази идея на КНСБ, тя дори не е обсъдена все още. Тоест ние очакваме, че ще бъде поставена на широката маса и обсъдена от всички страни, така че да се постигне за младите семейства най-добро решение. Да чувам още някой на телефона. Здравейте! Ало! Здравейте! Здравейте! Става въпрос за майки и деца, се нервира много. Да. И искам да започна с това, с което завърши предишната жена, която се обади, че не е необходимо да е политически въпрос, за да става въпрос за глупост. Глупост се проявява много отдавна по отношение и на децата, и на майките. Аз лично не вярвам, че с престояне една майка година или две години и половина в къщи, тя ще може да реши да направи нещо смислено. Дали ще стоя една година или две години и половина, не че е без значение, но не е чак такъв фактор. И вместо да се обсъждат такива въпроси, да се взима хорското внимание с подобни глупости, може би подобни асоциации, като тази, в която членува госпожата или други организации, би трябвало да се вземат с кардиналното решаване на нещата. Какво да правят тези деца след две години и половина с тяхното здраве и с всичко, което касае детето, без държавата да му преди. Благодарим ви много за това обаждане. Ще продължим темата. Очевидно има какво да се каже. След новините предстои продължение на тази тема. Реакцията на Столична община по повод липсата на места в детските градини и яслите. Останете с новините. Връщаме се след тях. Габи Николова и да.